В кошера няма корона, но има царица. Днес ще ви покажа как поставям новите пчелни майки. Младите дами на GE Honey за 2025 година. Тази година те са маркирани в син цвят. Малка синя точица, която на пръв поглед е нищо, но за пчеларя е много повече, отколкото изглежда. За мен тази година синият цвят е знак за ново начало. Пчелната майка е единствената в кошера, която снася оплодени яйца. От тях се раждат работничките. Онези неуморни събирачки на супер храни, които отлично познаваме. Истината е, че и други пчели могат да снасят яйца, но те са неоплодени. Следователно, от тях се излюпват само търтии. Майката, ето я със синята точка. Майката, приятели, е в сърцето на пчелното семейство. Ако тя е здрава, силна, млада, целият кошер работи в ритъм. Може да свърши невероятни неща. Една пчелна майка може да снася около 2000 яйца на ден. Представете си, това е все едно една жена да роди цял квартал за 24 часа. Обаче, с времето, както и при нас хората, силите на майката намалят. Тогава пчеларя влиза в ролята на кралски съветник. Избира кое семейство не е окей, коя майка не работи добре и въвежда нова майка, за да запази силата и здравето на семейството. Самата смяна на майката е много деликатен момент. Не може просто така да я пуснеш вътре. Семейството трябва да я приеме, да усети феромоните й, да я припознае като своя. Ако просто се втурнеш прибързано, грешки, които съм правил и аз много пъти в началото, пчелите просто я убиват, отхвърлят я. Смяната на майка е изкуство, което се учи с години. Много години и немалко ожилвания за спомен. Когато пусна новата царица, усещам нещо като облегчение, защото знам, че това семейство е готово за новия сезон, с нови сили. В GE Honey вярваме, че всяка силна капка мед започва с силна майка в кошера. Днес давам на моите семейства ново начало и съм сигурен, че те ще ми се отблагодарят до година с най-сладките радости, на които са способни.